И здравейте хора, аз съм Митко и това е поредното ми видео на Bloxfruits, където аз ще взема версия 4 на Cyborg расата. Вече сме в триал зоната, тук е моят приятел Рейзър. Ето го господин Спирит, той днеска ще ми помага и още един рандом човек, който влезе с нас. Той ще ми помогне да го убия, защото аз не мога да правя PvP. И накрая ще взема тъпата версия 4. И ето хора, сега ще изпълняваме вече квеста. Чакаме. 3, 2, 1. И това беше в нас краят. Аз бях Митко, може се абонирате за канала ми и чао от нас, до нови срещи!